още 900 години техните наследници да се радват на организиран футбол в Дряново. Един прекрасен стадион, едно прекрасно съоръжение и дано да се получи един хубав празник. Тук открихте Станислав Генчев, вие го открихте. Станислав Генчев, Да, сега точно. капитан, играеш треньор, вече той се развива. Това само може да ме радва. Станислав от 18 годишен, когато го привляках в Левски, ми направи отлично впечатление, като юноша още. След това затвърди в мене тези първоначални отлични впечатления. Аз изключително се радвам за цялата му кариера. За жалост обаче световният футбол не е пожален от световния тероризъм. Това, което се случи с нощи, не може да нямате и вие като човек, врявайки бял през годините. Това е ли плашещото и как може да се пребори въобще футболната общественост срещу подобни безпрецедентни прояви? Според мен тероризма не е само плашещо за футбола. Това, което се случва въобще по света последните години, това е една огромна трагедия и според мен, каквото и да се говорим, големите, силните нации трябва да бъдат изключително обединени в борбата с световния тероризъм. Само по този начин може да се ликвидира това зло. Това, което се случва днес е мач на ветерани, но наскоро ще ви върна към един друг мач на ветерани, който беше организиран от Спас Русев. Видя се там затопляне на отношенията, но вие сте човек на действията. Вие искате повече действия, не да има обещания. Има ли развитие, да ви върна към любимия Левски? Там каква е ситуацията? Там ситуацията, тук е Даниил Боремиров, така че това е въпрос към него, не към мен. Аз мога да говоря днеска за празник. Но това, което се случва като развитие, защото вие и Мари Стоилов сте хората, които феновете искат да се върнат в Левски. За сега няма такава опасност. Така че, вижте какво, сега в момента е много рано първо да съдиме за работата и на треньори, и на треньора, и на директора. С мъка говорите? За Левски няма как да ни е болно, когато не върват нещата. Надявам се по най-бързия начин, от следващата година, да наблюдаваме един различен Левски. Кога Левски ще е способен да спре хегемонията на Лудогорец? На този етап трудно може да се получи. Наистина трябва да започне да се работи в Левски по съвсем различен начин. С популизъм, с популистски изказвания и речи футбол не се прави. Но с Дани Боремиров мелите брашно. Нямам предвид Дани. На един терен ще излезете. Вижте какво, аз съм убеден, че не само Дани. Хората досега от спортно-техническите ръководства, които се изредиха през годините, съм убеден, че всичките са искали максимално искрено да направят възможно най-доброто за Левски. Доколко са знаели как и доколко са им позволявали, е отделен въпрос. Има някакъв лъч обаче за българския футбол като цяло, наблюдавайки юноши, национален отбор. Там вече сте оптимист да погледнем от нивото на Български футболен съюз. Вижте какво, след като победихме категорично и надиграхме отбора на Холандия, от тук нататък апетита идва веднага с яденето. При всички положения и в националния отбор се иска изключително много работа. Аз пожелавам от все сърце успех и стискам палци на Хубчев и на цялото спортно-техническо ръководство да продължават по този начин. Какво според вас промени Петър Хубчев? Най-важното, че победихме Холандия. От това по-голяма промяна трудно на този етап може да се желае. Една от големите футболни сили в света, с отлични футболисти. Но истината е, че ние нямаме потенциал като футболен материал да се бориме на този етап за класиране на голямо първенство. Дано да ме опровергаят нашите футболисти. Екипът Наско Сираков, Мари Стоилов за финал, къде го виждаме, след като казахте няма опасност на този етап в Левски да се върне? За сега го виждам, като си дойде Мари от Казахстан на почивка на някоя маса.